Целта на днешната среща е да ви покажем постиженията на ловешката полиция относно задържането на тези взривни вещества и огньове и всички тия и димки, които и пиратки използват феновете по време и след края на матча и които създават еуфория на трибуните на агитката. Значи арсенала е доста така по количество и огромен. Всички сме свидетели, че почти не минава дерби, на което да няма бомбички и то от значителен мащаб, огньове, димове и всичко останало, което пречи на работата на футболистите да изпълняват своите задължения. Димки, военни, те са с капсул детонатор. Удар се в земята и то се възпламенява и отзад почва да изхвърля. Това са си стандартните руските неща. Това са военни димки. Военни димки. Това са от труда на факлите, студени огньове, пиратки. Това са пресовки се използват за тези димки. Могат да се запалят отделно. Само те пуши, значи около 15 минути си пуши без да спира. Студени огньове, факли. Това са бомбичките, които хвърлят, те са самоделни и като може би част от тях да се сглобяват и на стадиона, на самия стадион. Защото всичко може да си го вкараш по-отделно и там на място да го сглобиш. Но като цяло организацията е това, което говорим. Нещата, повечето от нещата, тези огромните, големи, като обем нещата, са заловени. Те бяха на стадиона, зад сектора, в храстите, в оградата и в помещение, което е до тоалетните отстрани, в сектора на агитката. И това предварително се внася или се занася от определени привърженици на стадиона с цел те да бъдат вкарани преди началото на матча и проверките, които правим ние на пропускателните постове. Анализа показва, че лицата, които внасят тези съоръжения на стадиона, са малолетни и не търпят наказателна или каквато и да е отговорност. Така че, ето, те са също така комбинативни и с цел да избегнат последиците от законодателството.